етап за първи път отличават семейство с най-високия приз за принос в световната коучинг индустрия. Въпреки огромната конкуренция от над 100 държави, България грабва голямата награда. Какво е коучинг и защо е важен за бизнеса, особено по време на криза, вижте следващия репортаж. Това е Петър Горялов. Той е коуч по лидерство за изпълнителни директори. А това Ирина Горялова, коуч по автентично лидерство и комуникация. Точно така. Те са семейство. А прецедент в историята на коучинг индустрията е високото отличие да бъде присъдено на двойка професионалисти. Тази награда е най-вече за България, тъй като след като я спечелихме, коучове от целия свят буквално идваха при нас и казваха: кажете от какви ресурси имате нужда. Тази индустрия подкрепя целите организации, а оттам и индустриите, а оттам и икономиката на държавата, а оттам и след 5, 10, 15, 20 години просперитета на държавата. Смята се, че първият коуч е бил Сократ, тъй като той не давал отговори, а управлявал диспутите в древна Елада чрез въпроси и слушане. Какво всъщност е коучинг? Това е процесът, който провокира мисленето и креативността. Коучът вдъхновява клиента си да увеличи своя личен и професионален потенциал. Коучингът обаче не е консултация или тренинг, а работи по презумпцията, че клиентът притежава всички необходими ресурси, за да постигне целите си, а ги извлича с помощта на отворени въпроси. От услугата може да се възползва всеки, от обикновения служител до висшия мениджмънт. Коучинга и работа на коуча е като подобна на треньора в спорта. Един атлет, който отива на Олимпиада, си наема треньор не защото той не е добър. Напротив, той е изключително добър, но той си взима треньор, за да му помогне да обере тези няколко секунди, които ще му позволят да спечели олимпийската титла. За разлика от спортния треньор, обаче, професионалният коуч в бизнеса, той го прави това чрез слушане, задаване на въпроси, провокиране на ангажимент към целите. Така се увеличава производителността и качеството на организациите. Възвръщаемостта на инвестицията в коучинг услугите е 7 пъти. За новините на Нова, Живко Константинов.